Добър ден, здравейте! Днес сме пуснали няколко машини да се тестват и ще ви покажа каква е разликата между полуавтоматична смяна и обикновена смяна на инструмента, защото доста хора ни се обаждат с този въпрос и искат да разберат каква е разликата между обикновената смяна на инструмента и полуавтоматичната смяна. Сега ще спра една от машините, за да разберете. За обикновената смяна, за да смените инструмента, трябва да махнете предпазната четка, тя се закопчава. Като махнете от копчалката, ще взема сега един секторен ключ и един гаечен ключ. Това е секторен ключ, това е гаечен ключ. Като на стандартна фрезичка, гайката трябва да се махне на ръка. Разхлабваме гайката, след като сме разхлабили гайката, махаме инструмента. След като сме махнали инструмента, слагаме друг, с който трябва да работим, вадим сензор за зануляване и зануляваме инструмента. Сега машината ще докосне тъч пробата и така ще се занули. Това се прави всеки път, когато имаме необходимост да сменяме инструмента. Защото следващия път, когато слагаме инструмента, не се знае с каква дължина е той и задължително трябва да го премерим. Сега ще спра другата машина и ще ви покажа каква е полуавтоматичната смяна. Полуавтоматичната смяна се изразява в следното нещо. Тук има два бутона. С единия ние командваме четката, а с другия командваме свалянето на инструмента. Сега инструмента го свалих. С това нещо ние командваме четката. Може да я вдигаме и да я пускаме за наше удобство. А това инструмента се намира в цънгодържач. Бързата връзка се казва цънгодържач. Стандарта на този шпиндъл конкретно е BT30. Идеята е следната. Ако вие имате набор от инструменти, преди това може да ги калибрирате с една и съща дължина, цънгодържача плюс инструмента, така че когато машината спре, просто да натиснете бутона, който е за смяната, да поставите цънгодържача и инструментът е сменен. Не се нуждае след това от калибриране, защото преди това вие сте замерили инструмента плюс цънгодържача да са една и съща дължина. В случая не са, но просто така се е случило в момента, защото ние тук не работим, просто тестваме машините. Когато свършим операцията с един инструмент, натискаме отново бутона. След което продължаваме да работим. Това е за днес. Желая ви лек ден!